Когато търсиш нов дом, искаш нещо различно, нали? Тук всичко е чисто, ново, минималистично и нахално стилно дори. Имаш стая, където можеш да планираш следващия си ход. Коридорът. Широк като булевард, но с повече стил. Тоалетната е малък оазис на спокойствието. Тази може би е родителската спалня. Идеална за почивка след един дълъг ден. Банята. Тук няма място за компромиси. Само най-доброто, което можеш да си представиш. И накрая третата стая. Празното платно. Тя чака твоето въображение, твоите идеи и твоето бъдеще. А това ми е любимата декоративна мазилка, която си признавам, че ще реализирам на мой личен имот. Това не е просто апартамент. Това е история, която чака своя главен герой. Може би този герой си ти.